Здравейте! Днес съм ви подготвила нещо много интересно. Поне за мен беше интересно като експеримент. Ще се опитаме да съпоставим два AI инструмента и да видим как се справят в конкретна задача. Каква ще бъде задачата? Ще си направим една инфографика. Ще зададем на изкуствения интелект в Canva задача. Съвсем обикновена и проста. Ще видим как ще се справи, след което ще дадем същата задача в основния си вариант с обикновен промпт и на ChatGPT, за да видим той как ще се справи. Ако всичко изглежда наред, ще се опитаме и да вдигнем нивото, като подадем още един много по-сериозен, много по-подробен и много по-аналитичен промпт към ChatGPT. И това да ни позволи, когато създаваме своите материали за учебни цели, да бъдем много по-продуктивни, много по-креативни и крайният резултат да се харесва не само на нас, но и на учениците. Първото, което ще направим, е да отидем в Elements и да напишем въпросният обикновен промпт, за който ви казах. Да речем, създай инфографика на тема жизнен цикъл на пеперудата, подходяща за ученици в трети клас. Ще уточним тук, че искаме да е на български език, защото е възможно иначе да не се получи. И това е съвсем обикновен промпт, който задаваме в случая на Canva, но можем да зададем и на всеки един AI инструмент. И даваме Generate. И ето виждате, вече получаваме 3 от 4 визуализации за жизнения цикъл на пеперудата, и понеже за трети клас Canva AI реши, че дори ще смени заглавието и ще бъде животът на пеперудата. Нека да изберем първата, да видим как се е справил. В случая е работил в размер 1:1 за квадратна визуализация. Бланката е за правоъгълна, но това за целите на упражнението изобщо не е фатално. Доста опростена. Нека да видим има ли грешки. Доста добре се е справил. Почти не виждам правописни грешки. Добре, да кажем, че сме доволни от този резултат. Хайде да видим набързо и следващите. Тук ни е дал и задачка. Вижте, ето какви са етапите, 4-те етапа, едно прекрасно преобразяване и в същото време имаме и допълнителни елементи да опитаме. Една задача, втора задача, трета задача. Много приятно. Можем съвсем спокойно в Canva да си добавим лого, ако имаме такова, или класа, ако сме класен ръководител, и да получим един завършен темплейт на този кръговрат на пеперудата. Всъщност така много приятно съм изненадана. Ето тук отиваме вече към доста по-реалистична визуализация. Ние всъщност не му казахме дали искаме да е 3D, дали да е детска рисунка, но той е преценил, че щом е за трети клас, трябва да изглежда по този начин. Тук имаме основна информация, много по-бейсик е, бих казала. За сега втората ми е фаворит. И другото, което ни генерира, е четвъртия вариант. Тук също имаме малки изследователи като нов таб и имаме въпрос, над който, разбира се, можем да разискваме в края на темата или на урока. И още една лесна задача да подредим, макар че тук не е активно, така че може би може да се изреже, за да има опция реално тази задача да се осъществи.
защото плъзни и подреди, реално това няма как да се случи. Ами да кажем, че сме доволни от тези 4 резултата, които Canva AI успя да ни генерира. Хайде да видим сега как ще се справи ChatGPT с същия промпт. Дори ще си го копирам от тук и отиваме в ChatGPT. Отворила съм си съвсем празен, нов чат, нямам никакви настройки към този чат, той не знае нищо по дадената тема, че аз искам да правя такава инфографика или че преподавам на ученици в трети клас и изобщо нищо по темата. Затова даваме му промпта, казваме, че искаме да ни създаде изображение и толкова. Хайде да видим как ще се справи. Виждаме, че текста, доколкото успявам набързо да прочета, няма много правописни грешки. Имаме отново задание, една малка госпожица, която се е замислила над темата "Знаеш ли?". Аз тук имам един мастер промпт по принцип в ChatGPT, че вече изображенията, които генерираме с изкуствения интелект, трябва да бъдат маркирани. Виждате, че най-отдолу това автоматично вече се появява при всички изображения, които аз създавам в акаунта на ChatGPT и редно е и всички ние от тук нататък след 2 август да правим това, защото със сигурност не е пожелателно, а е задължително според европейските директиви на AI Act. Окей, това е промпта, това е резултата с обикновения промпт. И така, вземам си промпта от Claude. И така, вземам си промпта от Claude, пействам го, той е, виждате, малко по-подробен, да не кажа доста по-подробен. Отново казвам, че искам да ми създаде изображение. И да видим дали с по-сериозен промпт ще имаме по-добър резултат. Докато чакаме, все още се чудя дали Canva се справи по-добре или ChatGPT се справи по-добре. Вижте, тук въобще не му дадох размер. Той реши, че това е правилният размер. Аз също го харесвам. Доста повече материал може да се събере. Да видим сега какво ще ни генерира. И така доста повече време ни отне, почакахме, но в промпта искам да ви кажа, че аз описах, че искам супер реалистична образователна инфографика за жизнения цикъл на пеперудата и съм му задала какво искам да съдържа, както ви казах, доста по-подробно. Вие кажете всъщност коя инфографика и с кой промпт се е справил по-добре.